Здравейте хора, аз съм Мартин и днес имаме на лига с моите приятели. Кое какво става, 1850? Какво става хора? Какво се единя? Става хора. Аз съм Мартин. Здравейте, аз съм Мартин и съм баба. И съм? А? Четвърти лева с плинкой. Баба си мъщ. Педалче грозо. Моето е циганко маршала. Като тъвга вънка... Нали знаеш? Айде сега тихо. Бугарият. Постаци! Мартине! Ко бе? Нищо бе. Много спрозо. Джак! Джеваде, виж как ми върви чемпа, той като правя, чакай. Гледаш ли? Да. Аре, лапка за жабата е! Абе, парцал ти сам можеш да вземеш, ако знаеш какво да правиш. Ама се едно. Как ще я взема една? Оу! Ай, май съм така. Много си бавен. И с този герой от кола не съм играл. Ти пък. Тихо е. Дишай бе, Мартине, дишай. Дишам. Само не дей да викаш. Тихо бе, гарго. Ти как някаква гарга е. Педалче грозно. Не, аз гледам още порно като някакъв десет. Гледам, да, аз да не съм гей. Но си тъп, бе, че ти не осъзнаеш какво ти приказвам. Ти си много прозо е, що съм гледал, да, ще гледам, не съм гей. Но си тъп, честно. Кажи бе, педал. Не осъзнаеш какво ти приказвам, дори... О, няма смисъл, Няма смисъл, педал. Женствен кавал. Като майка ти. Като друго не можеш да кажеш, бе, педалче. Сам, че тя е мъжествена. По-мъжествено от тебе със сигурност. Не мисля така. То от тебе кой ли не е по-мъжествен? Баща ти. Мале, бах ти простака, ти баща имаш ли? Ами за разлика от тебе имам. Нали каза сега баща ти си много кавал, бе, голям кавал, бе. Следвам това пример. Малумник такъв. Майко, бах ти. Толкова си пух. Ти си пух като, да ни казвам тук, като някаква... Кат майка ти ли? Иво, пак ще ти сложа една кутия на главата и ще почна да блъскам, бе. Чакай, как иска да ми каже нещо. Какво каза? Иво, пак ли ти му срещи, бе? Абе, бал съм майката. Бал съм ти майката на тебе, бе. Тя поне ще ти пусне. Тя ще е единственият човек, който ще ти пусне. Ще де. Майка ти ли? Да. Твоята. Аз вече съм я минал от твоята. Да, бе, тя ти пусне, бе. Само твоята майка. Да, тя е проста. Ще може. Само твоята майка. Тук става напечено, брат. Тук става напечено, брат. Само твоята майка ще пусне, Мартине. Не. Между другото, твоята вече ме Имаш пусна. да я обработиш, де. Твоята вече ме пусна, между другото. Знаеш каква путка има? Какво правиш, бе, чеводи, бе? Някаква черна путка. Искам да обира. Тя да нека твоята майка. Не. Човек, карай на едно кюме, бе. Жалко, че си толкова скат. Жалко, че си толкова просто. Аз да не съм ти, бе. Малумник. Не е Дай по-прост. да се шерта, май. Бе, бяга от там, бяга от тук сега, махни се. Ти си по-прости от Бобара. От майка ти. О, дълбоки Майка ти от друго не можеш да кажеш, бе, педал. Ти кога почна за майка, нали ще само за баща тук е.
с Азис, нали правихте порно, какво стана? Педал, Събито и после си... Уж дабъл какво кю прави? пък и един кю. Натискаха сачката. Точните. Нищо не ти разбрах, Ето, човек. дискусията е педал. Кат баща ти. Къде тебе? По-голям Ако педал изобщо тебе има ли? те- Я се погледни, я се ще- виж в погледалото по педалче си. Аз да не съм тия. Еми не, аз за разлика от тебе не изглеждам като педал. Не изглеждам на... Аз- Ти си по-викер от Джастин Бибър, бе, брат. Но Джастин Бибър пък кому има, му? Абе, той същия, бе. Ти се същия, После. Не, Джастин даже Джастин Бибър е Бибър, тя не е по-мъжестън педал за баща, разлика от тоя. Даже Джастин знам за Бибър е какво казвам. по-мъжестън от баща ти. Викаш за разлика от тебе, не е педал. Не, за разлика от тебе, ти си толкова си кук, човек. Ти си тъпия в момента. Осъзнаваш ли? Еми не, ти си тъпя. Аз Не съм го по-умен съзнах. за разлика от тебе, бе, педал. И аз знаеш какво има само една истина. Аз не съм педал като тебе. Мисля, аз си падам по момичета, не по момчета. Аз да не съм ти. Еми, не по-зле, защото аз не по момичета. Ти като си Формираш с изречението. обърната сексуалност, кой те е виновен, бе, брат? Педалче някой. Еми педалче, бе, какво? Изречение да сформираш, бе, малумник такъв. Виж колко си Еми, смотан. педал. Чакай, Абе, бе, Мартине! Ого. Мале, Мартин, много си тъп, бе, човек. Сега ли го съзна? Ей, педал, мълчи. То отдавна е така. Ти катафана навънка, ще ти еба майката. Ясен ли съм, бе? Какво е спри се? Ясен ли съм, бе? Кът педал. Кът баща ти се смееш, бе, същия европейски педал. Кът баща ти ли? Да, натискали, вие не знаете нищо, натискали Кът са баща ти, нали? Кът баща ти, нали? Еми не, аз за разлика от тебе не спам по момчета. Аз говоря за баща ти, ти викаш за разлика от тебе. И не, аз ти казвам сега, ти спаш по момчета, окей? Много Дела ли честно. убил? Окей, нямам нищо против Дела ли убил? педерастите, против геове, Ей, там ти слух, ама ти си много зле. Ми той аз нямам нищо против тях. Ама Ма то ти ти си- си такъв, бе, то ти си такъв, бе, самия си ти. Аз няма Много си банане, аз Еми, не, по-бърз съм от тебе. Не ти личи. Еми, личи ми, защото не спам по мъже. няма банане. Абе, човек, ти осъзнаваш ли какво приказваш въобще? Да, за разлика от тебе, нали? Еми, то ти си гей човек. Е, Истината е, слушай, ти какво викаш? Нямам нищо против гейовете. После викаш, че аз съм бавен и че заради това, че викаш, че аз съм гей, че съм бил бавен заради това или нещо такова. Еми, да, бавен си, ти си гея, да. Ти сваш ли какви простоти плещи, же? Еми, да, знам. Човек. Абе, Но то си- ти си бавния май в тази ситуация, май. Бавния си ти, ама Знаеш бе. ко? Както ти казах, има една истина. Аз не съм педераст като тебе. Е, това е. Това го повтаряш. Еми, то това трябва да се садниш. Зато и Идиот такъв. педал. Толкова си. Толкова съм грозен, ли? Ама ти си още Абе, че си по-грозен, бе. толкова. И аз бъда да се косата по-уре. Не Преди искам. нали беше руз, бе, педал? Не съм бил русен. Да се правиш Галче. тук пред един детскаш в легло да се. О, Не съм вау. бил умник. Ма по-умен съм от тебе, човек. Аз да не съм баща ти. А сега си говорил за мъже, бе, човек. Знам, че си гей. Окей. Не ме бъркай с баща ти. Няма моля ти се. вържи. Няма ти върши, майга. Еми, виж го какви работи говори този, бе. За бащи, за не знам си какво тука, за мъже. В леглото бил да разлез направо, нямам думи. С кой си искаш бъде в леглото, ко ме занимаваш? Мен не ме интересува какво говориш ти, бе. Еми, истината ти говоря. Нали Човек, педал? сериозно. Ще повторя още 10 000 пъти. Да знаеш да ти лей в мъчи си педал. Аз не съм ти, пак ти казвам. Наби си го в тъпата глава.
Пуската. Георен Десо Ами, ми се намеса. да, не си мене, да, аз спам по жени, аз котика. Ти имаш бъркана Нищо. Не можа да сексуалност, остана, аз че. за разлика от тебе. Умирам. Аз за разлика от Лаком теб. дупи кръсера, бе, човек. Моята е нормална. А? Твоята е нормална. Лаком дупи кръсера, защо се лакомиш? Доколкото си спомням, аз харесвам момичета, така че Ти момичета харесваш ти, бе. Гей, педарас. майка ти, педерас. Майка ти, педарас. Друго нещо не можеш да кажеш, бе. Ти и колко време го А ти повтаряш. какво нещо да каже? Ти почна сега на майки, чай малко. Да, чай малко. Да. Да. О, Това да е хилпваме. какво? Това да дойде да ми тръгне. Ич, кога? Кой е джънгъл в момента? Аз? Ти човек един път не си ганкнал тук, бе. Захода да гангвам след като ти прави. Пак трябва да гангваш да гледай на мида. Знаеш ли да Ти на мид цяла човек, отиди на мида, бе. Малко докато реагираш, човек, Тъската е много... Шит. гледай сега ще умреш. Пълен нуб си. Ще умра, кой ми кажа? За кой са двама те с на мина, Еми, Единият е джънгъл и той ганква гении. Гангва той, всеки път е там. В момента. Айде, спайка. Виж, мама му стара. Кой е джингъл, аз съм по-добър в него. И тогава ганква и бе, мамо дева. Ай, малка. А ти тъпата работа. Всеки. Като че играеш джънгъл, ганквай всички лейнове, това ти е работата, братле. Ай, малко чуе, аз тук стравям милиони. Педал, кога почна да нареждаш ред ти, бе? Мотиве, тапанар, такава е играта. Ти избия зъбите, бе. Ти избивай на майка си Това кривите игра зъби. тук само за мъже, за бащи говориш, бе. Отивай да избиеш на майка ти кривите зъби. Ооо! Еми, тя има за разлика от твоята. Моята има. майко. Може да са криви, ма тя поне има, твоята нищо няма. Виж, остата е като някаква бездна. На моята са криви, ама поне има. Така е, бе. Ах, мамо му да е. Пак си. Майко, че е просто... Мартине, реко, бе, къде отиваш сега, бе? Съпъка. Геваля, сега можеш да дойдеш? Идвам. Оф. Как се предполага да го убия сега тос? Как спрежаш педал? Мотни, бе. Малумник смотан. Мартине, защо ми взе кила? Не знам, не исках да го нападна, че. Извинявай. Изобщо няма тварна, човек. Майка ти тъпа. Идвам. Ей, мускучуен. А? Пусни, бе, човек. Кой бе? Чи? Бати, бе, това не е честно! Ама пусни, мускучуен. Бати, простия. Има, може да го убиеш, човек. Да. Кай.
идвам се като пластя. Какво стана, Идвам. There's dog stuntry. Мамичката ти тъпа, бе. Това ти има много голям буклук, бе. Те ще не скичем. Да, той аз така мога под кулата си се за 7 путка. Бати гнусния. Гледай как бяга, бе, брат. Това не е изобщо честно. Като путка да бяга. А тебе също. Майка ти пела. Майка ти тъпо. То не го уби, бе! Не можа. Малка курва! Мале е голям смях. Идвам! Какво искаш, бе? Това е. Go play Tetris, Ratar. Ми дай, като някаква путка бяга постоянно в тъпата кула, бе. И другата кула тя дойде. Идвай сега, Джаксо. Джай, те го учи. Тъпата бъчна. Аре, мрима, пак саба. Мартине, на къде там отиваш да ти бавен ли си, бе, човек? Бягай, бе! Остава да не моля да е. Абе, бягай, бе, ретард ли си ти, бе? Мартине, майка там е! Спокойно. А какво спокойно? Ела да го направим това маняка. По-скоро бе, те вече. Аз съм 11, ще му скъсам майка му. Ще му скъсам майка му. Добре, показахме. Май самия не се чуваш. Май самия не се чуваш, бе, брат. Ай, мокни, бе! Олигофрен смотан. Гей. Кът майка ти. Кът майка ти. Дърме смотан. Не можеш да кажеш, бе, педал. Педърме. Педерме. What the fuck? Те са двама, не. Фак. Абе, хубаво е! Какво ми скачаш? Така е, бе! Взимай си джунгъла там. Де ба майка му. Селски. Ти ми брат.
Мартина колко си е? Ко? Едно е. Ей, точно сега... Идвам. Сега ги правя. Тимо, идва ми да. Аре, Мартинел, ти помага на къс... Не. Идвам. Майка, гъбите. О, Сега ги изпардях. Йоа, къде отиваш сега? Трима са, къде отиваш? Глео. Ко правиш, бе, братле? Ко Ай, правиш? не си на джива, бе, Човек! Гледай къв си... Това беше на кос. Браво! Дай бутнете да хубаво знаем. О, да. Ай, майка ти тупа, бе! Абе, това как ме уби, бе? Майка ти нещастна. Пак се сега. Мартини бяга оттам, Тимото идва, бе. Какво? добре, че Трябва да имаш взема. вариант без... Еба си, майка. Идвам. Йола. Внимай, тия са тука. Мама, аз ще ги бия. Абе! О, майка, сега направи човек. Какво става, Това не- един човек, как се появява телепорта от трива? Гениално, човек. Морганата. Да сме органа на силна са Дайте направи. да скочим на Морганата всичките. Точно да е. Ау, чай малко. А та дебелана. Чакай, човек, ко правиш, бе? Убиха му, това е. Бах ти. Вау. Ой, кой става тук? Аре, Мартине, би по-бързо е, за ко седиш един час гледаш там, бе? Ай, човек, не можах да бия сега, бе. Аз скачам. Пак ти. Шо? Айде, той грата отиде, бе. Да, ние ще ги биме. И... Бах ти. Цото. Биваме на една. Има човек. Аре, бе! Ко стана? Аз да спи, Мартине. Извиняй. Са карабе ще направя. Ето шиба някъде. Нямам представа. Ще взема нарочно Дрейка. Бат. На мен ми трябва жабата. Не взимай. За какво ти е? За животче. Идвам. Мартин ги прави. Абе, аз с този герой... не знам. Мамка му идват. Чакам. Шу. Шуф.
Деба, човек, това беше на косъм. Не! Много напечена игра, ей. Много се дразня. Да. Не си сам. Сега ще пим. Аз ще взема да бутам бота нещо. На бота? Да. Там няма никой, си ще са на мида. Да. Обаче Ама Тимо идва. Не. Тимо идва. Май идва, да. Сякат го бар на мамичката му. Майко! Ау, фак. Как мрете, ще си идвам. Няма смисъл. Не, връщай се, човек. Пак, Чичи. не. Ще е малко, да? Как не умря това, бе? Аре, бой, майк. Дайте. Така е маста на про! Аптай, бе. Той ще ме уби, нали? На колко е тя? Бягай, няма на колко е, бягай. Тъпа работа. Не! Това ще ме спаси, бе. О, фак, не би много ще садна. Това е ужас. Тя коя там да му взема на този? 27 минута, вау. От мана, атак, демидж, атак, фу, това е. Бебе! Мале там Моргана, ако остана. Мъша. Подпукайте го так, пък кой е? Изи ли ми вика, бе? Сега бил кушта. Абе, как умирам така, бе? Като не миш. Майко Мартина, но... Идвам, майка ви. Каката е бати путката, бе? 2.11. Бе, таз. Кога е? 13-5, човек. Да. Та путка лупца. Аз кой е да така? Оф, как ще убият, мале? Абе, що не това, бе? Той не скочи, бе, Да, аз това щях да го кажа. Абе, ти бавен си. Що им скочи, бе? Да, виж, той не... Пак щях да умра. Бе, защо ме пуска? Как тя да свара да го удара? Птичка. Птичето идва. Каскаме сега тия фрагмент да се тичат чест. Имам 3 честа си. Правя то с Мартин Кърча. Не, просто искам да се фидна. Ето взем барон. Чай да вземем барон. Какво, барон ли? Еми, какво друго да правим, бе, човек? Нищо друго не ни остава. Сега го знам. Добре, аре, барон. О, путки идват. Или не, дай да отидем първо. Ето къв храста с крем освен, не знам. Трябва да им скочим. Някак. Ама. Ей, то Ето го, дръж го. Убийте го тоя, бе, но ма дразни. Олигофренчето малко. Сега идвам, човек, сега. Давай, Брант! Брант, мамка му. Брант, майка му. Това е много страшно. Иди се лакуми, бе! Сега ще скъсам, бе. Какво? Вижте какво става долу. Добре. Виж на бота. Някой да отиде на бот по-добре, защото... Какво прави, бе? Моля. С Ларик... Къде ходиш, бе?
Кажи на хора, Виж бота. на майката си видя, спорта, матата. Бах, простака. Остата баща си, отдете. Абе, педерас. Стане, бе. Вие Мам- гледате тук, бе. Служете задържи. Ти имото мама му гнусна. Не. Трябва да убием, ама му... не. Кой? Пача, вратирай. Давай. Ау, дъбъл. О, трябва ми реда, че ще се питам. Бум. Мартине, кой не е била слаба, да, бе? Това е един от най-опнатите чемпове, бе. Ти го си приказваш. Ама Мартинка, че е слаба. Преди беше. В смисъл не можеш да играя с нея. Аз от първата си игра още я чатнах. Опасен. Тя е изи. Абе, Тя ще за тя виждам, да. О, мамка му, искам го тобърон. Ами аре да отиваме, ко с ним? си го взема, бе. Абе няма, ето спък. Само внимай да не те видя, че отиш към барона, иначе става страшно. Няма, спокойно. Ами... Добре. Чек. На мид, бързо. Аре! Кво пак толкова? Не съм чувал двама човека на това левел, че да взимат така е. Барон май. Няма да е много изи. Идват ли, бе? Давай, Мартин, давай. Ай, чек. Мале мамка. Значи, Бой! Ултимейта, башка на варите на барона. Баквай. Бързо, ръковек са. Изи, брат. Тъй. Ай, бързо, пазете. Ей, сега ги мачкам като масти. Не, бе, защо, бе? Трябваше да ми с телепорт. Какво? Мамичката гнус. Тя са много гнусни, бе. Най-вече там Моргана, сега ще изнасили. Вижте. Майка ти грозна. Умри, ма! Дай, убия, бе. Бе! Грозна. Рамбо. Първата. Тъй, бе, Рамбо. Е, Дай. Правим ги, Иво. Давай. той има фарм. Не. Това ще го взема. Тук слагам такова. Ще се побъркам. Майка ти гнусна. Много мраза този мърляв стън. Куинчо, идвай тук, Куин. Пуста тук, бе. Бах му, майка. Мамичката му ще умра, не, няма да умра с хубавия Няма бъб. да умираш, брат. Не! Мамка му! Защо е? Давай, че. Това аз много удра. На този Тимо, човек, гъбите са навсякъде. Из целия мап съм сигурно. Ето, майка му да е ба. Леле, тук ли е сложил този, бе? Да е бът майка му в анала. Виж, ето е. Ето го, идва. Да го е бът в анала. Нали? Шибаняка му ще. Майка му дебела. Тимо е дебел. Ти му е дебел. Лика ма е база. Ми лиже топките. Малък нещастник. Човек. Нещастници сте вие, какво ще ви помогна? Две смешки. Снимарате ли? Винаги трябва да се рековам сега, бе. Да му са не види, бе. Ще напълни на майка ви. Онова нещо. Да, ясно, не е нужно да го казваш.
Хеле. О, сутра. То доволна... What the fuck, човек? Кой иска да умре? Майка ти. Педерме. Где са? Пази само. Гледай го това педерме! Да, Марто. Упс! Да, Майка ти. Марто. Майка ти е циганка. Далече. Майка им е циганка. То спаги. Ма защо са окумяхте, защо не пази? Гъжуле, сега ще видим гъжуле. Някой да дойде. То всички ли са мъртви? Много бързо се респаuna. GG, сега на тях ще им викаме това, не на нас. Като го набия на майка, сериозно ще ли види. губим, бе? Дайте да Ние стигне няма да сега. загубим, сега са доста. Като го Дайте набия на майка му ще... Тимо. Сега Като го набия на майка му ще И види. Акалито. Брат, ела... Майка ти гейска. Никакъв. Сега ако не те спукам от бой топана. Опа. Марти, давай. Сега ще... Това екрана ми причерня, човек. Аре, Ай, пушвайте. Кой има телепорт? Тук, чиба от лейна, бе, чиба. То сполудя, човек. А не, бе. ГГС, я не кой е. То сполудя. Вече кой ще го спреми за. Майка ти гнусните гъби. Как ще ги Навсякъде са, човек. Из целия линк. Ще му путам в газа, човек. Иво, вземи си меди пресист. Какво? Меди пресист, вземи дела и ти. Меги ще Ма. ресет. Човек. Идвай тук на мида, идвай на мида, мама му деба. Сега ако не бутнем тая кой е басъм ти майката. Ела бе, гнусен, мазен педерас такъв. Ще е бъв газа, ще е бъв. Идвам. Как ще е бъв, мама ти тъпа. Сега ги правя с 6 мои Стига, мен. брат, стига с псо. Майка ти е Бела Моргана. Сега така Моргана ще ги дам. Не мога да ти скри сластините, бе, като на Мирела да те е бъв. Свинята тона. Да ти умре коня, мърша. Ай за... Как ще нападнат всички да са такова заедно, делатка Иво. Твоята гнусна пръч! Въй. Ай, що? Айде, правя намаз на медите. Намазето на медите правя. Правя намаз. Що? Бах му майката, какво? Сега набутнаха мазно, човек. Гей! Мазно. Но ти ти са трябва да спешим заедно. Аре, сега Катерина, като са спални. Тия само могат да лапат пишки. Да. Като майка им. 24/7. Къде отива този бе? 217. Бати гнусната вагина, аз ти казах шибан, фидър, репортката фидър. Проститутка грозна. Толкова уби. Ти свинята грозна. Толкова уби. Гледай, пътя се били към демиджа, брат. Да го тук майка й. Как барон? Да, правя, ето вижте, а кажа тук. Ще обера фарма. Информативно казвам.
Майка и гнусна, само да дойдеш и се изпразни на челото. Иво, бяга оттам. Абе, аз мисля, че скочи грозни. Ого. Ти беше капан, Иво, бяга оттам. Просто нарочно. Оласа, не ми правете 5 в 1, малки гнусни вагинки. Айде, правят барона, ей! Не ми харесва, че правят барон, те са гнусни и не заслужават. Точно те и мой човек си. Бяга оттам, Иво, бяга. Гошо! Изложихте се лошо. Мама. Майка ти гнусна, сега като се съживаш ще ме подпукат. Ама ще направя всичко, за да ги смачкам. Ще ви смачкам. Това е. Фак! Това съм майката. Не, сега ги прави човек, ядосат се, сега ги мачкам аз. Сега Ларвич ще му изпробвам всичките работи. Ще го дъня до дупка, Ларвич, сега само да... Дъня дупка. Това нага ще му дам, сега гледай какво става. Мамо да еба, мамо да еба. Някой си начупи клавиатурата току-що, а? Ти виж. На мен няколко бутона са ми се измъкнали отдавна заради лигата, така че Иснаха, Ясно. ще ми лапат патката тия гейчета. Аре, може да загубим сериозно ли, бе? Няма как, бе. Surprise! I'm back! Че! Убил го, давай, ти си, бе. Дай! Вегъс! Ти! Пази сега тия! Бръч такъв. Ти ще имаш бъф, аз няма да имам. Айде лапай! Педърме дебело. Бог знае майка ти каква сланина е. Нещастник. Много мразя тази игра, ама обичам да се нервя също. Обичаш да се нервиш. Обичам да псувам по-точно хората, които ме нападат. Ти имаш много танкове, а ние нямаме танкове. Да дойдат и да не дойдат. Аз ко съм, бе? Бързо на бота е. С 3000. Аз ще мина тайничко през топа, ще бутна куличката и ще еба майка ми. Бързо ме ми дай, сега им баях. А мога да танкна колкото... Вагина. Ти си малък гнусен педерас, разбираш ли го това? Си едно малко леке човек, който го е бъд в газа. Стига, не, стига. О, майко, благодаря ти, Боже. Но Боже. Оцелях, бе! Жив съм, бе! Келещи! Мамо, гнусна. Пусти! Чакай. Знаеш ко? Използвам с ултимета, за да избягам. Оле, клик, аз не Абе, какво стана, бе? Аз да избягам, бе. Иво, бяга оттам, че их мисля и сега ще отключа. Една продукция. Махам се. Може би. Не. Да, не. Имам ли айтъм? Имам айтъм за взимане. Ама те са долу. Аз ще имам телепорт. Аз ще мога да избягам. Да ми ядете патката, бе. Сега ще ги е бъвга, за да знае колко ме... Не ми трябва въобще път. Сега ще ме бутнат и лапа. Едвайте там, аз ще бутам топ. Те ще дойдат тук. Сега ще танкна майка ти. Идвам. Тая игра е голяма тренировка за нервите ми. Аз ще избягам путка, нищо не можеш да сториш. Ей, това не е честно! Майка ти грозна, не е честно! Аре! Дай сега! Бързо! Сега ме ядоса, сега Варви ще ста... О, шит.
Той е с хак, някак да ми прекъснеш телепорта, бе, педо мършав. Ооо, колко му отвъх, човек. Леко нещастно. Май... Тука ли си е хвърлил този, бе? Ще го еба, огъза, ще го еба. Мама му травестит. Как ще ги бим, бе? Дайте да бутнем сега като... Не знам. Тук има миньони. Много дълга стана тази игра, човек. Аз съм играл 1 час и 10 минути или колко беше. В смисъл, аз имам клип. Още ли си имаш? Да. О, мамка му. Как е свърти. Поне ще мога да видя как псувам цветущо. Ще се съживя. Еба майката. Шпек. What the шпек? Как до спек. Трябва да убием Мамумо. Да. Щото е гнусен педерат. Нищо не му отнямам, бе. Майка му гнусна. Аре, дайте я скачаме, ей! Ти си най-гнусната мангалска смеска. Майка ти е пепсийски ром, баща ти е съвсем. Какво стана, бе? Ако ни бият, са педераси. Чик. Ако ни победят, са педераси. Що ми извида пушкания пушка телефон, бе? Чест на Clash Royale ми се е такова. Не, мъкни. Капана игра. О, тук има фарм. Джанко. Ще има скоро барон, и те 100 на 100 ще отидат там, тъй че... Да, ще ги правим, човек. Някой трябва да дойде с мен, аз ще мога да танквам. Трябва да умрат първо по-слабите и накрая танка трябва да остане. Нещо такос. Не нещо такоса е такос. Да. Смачкайте Сепете им финала. Сепете им финала. Не умирай. Няма да мреш. Аре, отмъщение, ревенч. Давай, дъбъл. Дай, че. То се снапача, бро. Амумо, чакай, Амумо, човек. Виж. Ама той ще му убие човек. Топа. Върти. Майко, виж, тука. Не, сериозно ли? Не, бе. Абе. Не, човек, направо сблъскане ма завля ръката, бе. Няма човек. Айде ги еба. Аре, по-бързо се респават тука. Спавате, не знам как се. Аре, по-бързо. Малко ще издържа също тия псици, бе. Не мога да издържа. Не, човек. Трябва за малко да се върна. Не мога да дишам. Бързо, човек. Не. 4, 3, 2, 1. Давай, ти си. Бързо. Не мрете толкова бързо. 3, 2, 1, ай. 5, 6, 4, 5, 6, 4, аз 3, 2, 1. Пони го всичка дни, Айде, мърши. Между другото, повечето загуби стават от миньони, тъй че... Чеко, тая гра ми за това. Забива ми от играта от демиджа. Тук не се разпълнат колите, няма никой мърден от към. Няма, да. Барона, хора. Нищо да го. Барона, остей го е, ни... Те си го вземат. Трима човека ги няма. Трябва да ходим. Ти... добре. Аз тям не май бе, тия ще го вземат. Аз тя, Мартине, пази там ви, Марко. Ще пазя, спокойно. Големия му пак дълго. Това блю ми трябва. Ето бе, какво ви казах, тия мазни, грозни педерашчета ще го вземат. Защото са гейчета.
И майка им е педерас. Майка. Травестити мършевче. Сега вие гнусляци трябва да умрете. А ти спри да фидваш, пачавро. Но ма дразни тъс фидваща путка, нещастна. Умре! Умре! Бой! Темпо! Майка трябва да умре и ти трябва да умреш, всички трябва да умрете, защото мърши. Тъй бе, всичките дайте. Дайте на дебелия, тъй. Майко, не, то не трябва да ме пипа. Това прозвучава много странно, но... Мартине, тук се върни, Да се върна. Не по мен. Охо, брат, аз сам ще спра ли? Станах под кола, човек. Аз ще спра ли? Айде, джиджи, брат, джиджи. Ай, човек, аз сам ще спра ли? Давай. Ай, човек, няма как да се спра Ай, сега, бе. Ай, някой да ме придружи тук, аре. Остане! Сайтрата. Майка вика иска, къде е изито, бе, къде е изито? Опа. О, шит. Не. О, хюх. Бях на един висящ косъм. Ко правиш, а? Висящ косъм спи. Правим дъвка с косъм. Аха, поспаки той. Не знам, трябва да бягам, мамка ми, моля ви. Не. Пуската не може да ме оцели. О, не, то не трябва да ме стига. То не трябва да стига. Не, толкова си грозна, че не може да му стане. О, не. Не и то номер. То номер няма да го бъде. Дай, скачаме в тази. По-добре. Нямам мана. Ай, тия са 37 секунди. Уф, аз съм про. Човек, виж, и ние сме по-добър Това не е истина. Мале, Warwick ми е любимия чемпион, в Nordic ще играе, ще го дигам, ще стане 30 лева, направо ми е коста. А на мен Джакса. Warwick the best. Джакс the best, аз съм про. Shit. Хайде, почти събрах парите за шибани айтъм, трябва да ги бием, останаха на... What the fuck? Те са останали на кола и половина, бе, даже топа няма. Добре, сега скачаме петима на един. Аре, дай, едно. Аре, всички. Какво стана? Аз си купих айтъма, добре. Трябва всички да скачаме заедно на мумото, защото ще умрем. Идвам. Трипка ти една да нагоня. Идвай тук, бързо. Те сега ще ме убият тук, няма смисъл. Кой ще ме убие, брат? Защото никой не дойде, хора, вижте! Кой стана, бе? Тимо! Мърша Брат, долу! добре, това го искам. Сега направи! Умирай, бе, гнусен пръчка. Това Аре, е късът. Бургано! Сега, Марта, виждаш какво става селото? Да, виждам. О, Мършо, стъмваш ли ма? Кой ще стане като на... Аре, бе, ултимейт, не ми бачка късна. Аре, ма, кой стана, бе? Ей! Ще ма прави тя? Аре, двете ще ма прави тогава като на ултимейт. Инхибиторите се разпалнаха, хора. Сега, 8 секунди до ултимейт, ти ги правя, човек. Ядосах, ама не ме интересува. Никога не съм кайфал толкова на лига. Айде, старт. Идвам. Айде марш. Турби марш. What the fuck, за какво го пусна това, бе? Тъпа ли си, това си бавно развиваща пачавра. Ау, за голяма от ултимейт. Ядоса. Кой? Иво. Аз се ядосах, вижте. Ай, сега да е бър, газана, първо. Майка ти пачавра мършева. Стигай.
Не. Шшт. Майка ти грозна. Защо са комичета и Ти си гамбове? педал. Пълен педал. Ага. Дали ако продам айтема, той ще се заради? Идейте умерете, човек, идейте умерете, аз ставам. Няма да умра, споко. Мамка му, айтема не е зареден. Това много тъпори от педалите са го измислили. Много са тъпи, не можах да тролна играта. Махай се, човек, махай се. Трябва ни барон, бе. Дорева ми се от тази игра. 56 минути. Ама аз се отдусвам, човек, чак главата му забравя, човек, от нерве. Сега направо ги късвам. Мене питаш, Мартине, ма, челото ма Пали боли от фитила. нерве, човек. Мартине, А? видя ли като се отдусвам, какво правя? Не, бе. Сега значи ще свикая за 10 секунди максимум. Не съм на себе си, сега гледай и дракона взимам. Ела тук е. Идвай тук е. Дай. Аре, идвайте. О, шит, фак. Скачай! Човек, Преспанах се, тук съм. Замъкът си тъпа. Сега ще умреш. Кровички, ще умреш. Ревенж за бранда ще има. убийте го този. Убит. Убийте курвата, моля ви, убийте курвата. Мамка му. Айво, Човек, те са напрегнат. Знам, просто ми трябва блюто, за да ми зарежда маната. Човек, ръката ми се изгори, чак и дете му ръцят на цикля на копчета. Мема боли си. Какво? Не бе, човек. Гнуста трябва да Давай, умрете. Иво, давай, бум, човек. О, Ще се съживя. Шит, човек. И съм бе. Абе, аз съм бутка. Ти си гей. Иди. майка му е. Майка му да е, ба. Абе, те са Надявам се гейчета. да ви е харесало видеото. Имаш много Счита се за нерви. победа. Счита се за победа. Обаче, Ама, ако човек- случайно ви е харесало, дайте палец нагоре. Чао. Чудах, че дочакам, че